Привет на всички пчеларки и пчелари, аз съм Краси и днес ще ви покажа как се въвеждат кошери в дневника HiveState. Нека извикаме дневника от иконката на телефона или от интернетна адрес hivestate.eu. Да се логнем. Така. Дневника ни позиционира на списък от пчелини. В предното видео създадохме пчелин демо, който очаква своите кошери. Да посетим пчелина, като докоснем линка с неговото име. Попадаме на страницата на този пчелин, която ни поднася информация за него и какво бихме могли да правим. Както виждате, броя кошери е 0. По-долу в секцията Обща картина приложението ни подканва да добавим първия си кошер. За да добавим кошер в пчелина, използваме бутона Нов кошер. Когато докоснем бутона, виждате, приложението ни пренася на удобно и подредено място, за да въведем данни за кошера. Тук дневника ни посочва пчелина, който сме избрали. За номерация на кошерите използваме числа и забележете, това автоматично превключва клавиатурата на режим цифри. Ето, кошер номер 1, тип кошер. Може да посочвате наименования или съкръщения, които сте свикнали да използвате. DB за Dadanblad, LR за Langstroth Root, Farrar или оплодно съндъче или накратко оплодно. Аз ще използвам Dadanblad. Брой рамки ще сложа 10. Така. Произход на майка. За случая ще пиша просто за краткост моя. Дата на поставяне няма да променям, но ако искате, тя бива подменена по този начин. Статусът отразява текущото състояние и активността на семейството при посещение на пчелина или при действително добавяне на кошер. Сега, примерно, ще използваме активен, когато семейството е здраво, силно и имаме очаквания то да се включи в медосбора. Ако пък когато го посещаваме пчелина и видим силен летеж на прелката, отново това е признак за активен кошер. Бихме могли да го отразим като активен. Пасивен ще използваме, когато нямаме очаквания от това семейство, то или остава за възстановяване, или извършваме някакви дейности спрямо него, някакви действия. Сега отводка, знаете кога има, и празен, това е другото състояние, което искаме да знаем за кошерите. Сега пожелавам на всички само оплодните съндъчета да бъдат празни и то в ранната пролет. Така, нека изберем да бъде активен, запази и приложението ни информира, че създаването е преминало успешно. За да добавим още кошери, може ли да продължим да ползваме бутона Нов кошер или да използваме бутона Създай подобен, който е в колонката Действия най-отдясно. Тук може просто да използваме тази информацията за предходния и да сменим само номера. Тогава казваме запази. Ето, увеличават се. Броят на кошерите вече общо е 2. Когато стане много дълъг списъкът, примерно 10, 20, 50 кошера, тогава списъкът ще бъде ще се вижда по-малък, но с плъзване по екрана може да отидете на този кошер, който искате. Примерно да го редактирате. Редакцията става, когато в колонката Действия докоснете бутона Око, този,
И сега бихме могли да проверим и на пчелин демо точно този кошер. Да, ще го редактираме. Майката е, примерно, семейството е починало. Ще сменим статуса и този кошер вече е празен. В списъка от кошери ще видите, че статуса вече му е отцветен в цвят червен. И освен това се е появила иконката за изтриване. Ето го кошчето. Бихме могли да го изтрием така, потвърждаваме и вече го няма. Ами това беше за днес. До нови срещи!